Като земеделец, вероятно използвате различни решения за прецизност в стопанството си. И макар те всички да работят за една и съща цел, не винаги има начин да комуникират помежду си. Тук е мястото на ISOBUS. По своята същност, задачата на ISOBUS е да свързва селскостопански решения, за да ви осигури по-добро управление на входните данни. Това е възможно чрез по-широка съвместимост между прикачения инвентар и дисплея. А добрата новина е, че вече може да имате съвместими с ISOBUS инвентари в оборудването си, които да използвате за улесняване на ежедневните операции. ISOBUS вече е широко разпространен при селскостопанските машини в качеството си на технологичен протокол. Задачата на ISOBUS е да предостави на оборудването начин за комуникиране, независимо от неговата марка. Винаги е имало необходимост от истинска съвместимост с ISOBUS, която не е била напълно налична на пазара. Това не позволяваше на земеделците да се възползват напълно от качествата на своето оборудване. Решенията за управление Trimblefield IQ ISOBUS променят това положение с нова линия продукти, чиято цел е да осигурят на земеделците истинска съвместимост и гъвкавост в цялото им стопанство. С съвместим с ISOBUS автопарк можете бързо да свържете машината и прикачените си инвентари с помощта на функцията Plug and Play. Така изглежда истинската ISOBUS съвместимост. Тя улеснява живота ви, добавя стойност към наличното ви оборудване и ви осигурява повече гъвкавост при избора на допълнително оборудване за вашите операции. Земеделците заслужават истински съвместими с ISOBUS решения с реалните възможности на ISOBUS. И най-накрая те са тук. Решение за управление Trimblefield IQ ISOBUS. Научете повече на ag.trimble.com/ISOBUS-application-control.